Показвам в момента телевизора работи. Изключвам го с дистанционното. Получи сигнал за изключване и се обезточи. Обаче вътре заради кондензаторите то ще мига известно време окото за дистанционното. Трябва да го изчакаме напълно да загасне, за да е сигурно. Ето то ще си мига. Ето го дистанционното. Иначе си. Ето го стария ключ. Продължава ли да мига? Още свети, да. Сега ще го изчакаме, въпреки че няма напрежение. Нали? Хем релето го е прекъснал, хем и ключа го е прекъснал. Той има доста време заредени кондензатори. Като че ли се разредиха вече. А сега ще включим стария ключ. И така. Ключето, щрак и подаваме на дистанционното. То задържа самичко и вече е включен. Така при изключване се обезточва напълно.